Доведе приятели от YouTube. Продължаваме в днескашното видео. Този път ще играем на много интересна игра. Не знам колко хора ga знаят и дали са чували тази игра. Нали? Тези, които са по-малки, могат да ga знаят. Тези, които са по-големи, може да не ga знаят. Но то не е игра, ами от самия PlayStation. И то си го има сам, знаете. Но е много интересна игра и ми харесва много. Предварително се надявам на някакво не мога да спая добре. Но вие вече си ме цикнали. Надявам се да ви е харесало другите игри да стигаме. В FIFA и колите. Благодарим много за харесванията, за коментари толкова няма. Не знам защо. Но харесванията има, може да е малко, ама има, което много се радвам, нали? И ще продължавам да правя видеа, подобни видеа. Скоро ще има от мене, ще има влогове за моя рожден ден, който предстои. Моя рожден ден е на 20 април, но за падат през седмицата и на това да го направя на 25 април, на събота. И на това ще има влогове за моя преди моя рожден ден. Как го правим, подготовка, това. Надявам се да ви е интересно. И на мен ще ме за първи път да правя влогове. Ще ги правим аз и сестрите ми и другите, ако поискам. Разбира се, да се скучат. Така да ще има и влогове, специално от мен, на вас, на моя юбилей, 30 години. И както казах, ще има една специална изненада от мен. Скоро време не мога да ти обещая кола, защото и аз не знам. Но да обещавам да го направя най-скоро време, специално на вас. Така че имам идеи да развивам канала ми. Почвам да свиквам лека по лека, да се притеснявам. Пред камера, всичко останало. Така че скоро време очаквайте много нови неща. И да, сега е време да ви покажем още една от моите игри, които имам и се надявам да се издавам. Обичаме много, бъдете живи здрави, пожелавам ви приятна събота неделя от мен. И скоро ще има ново видео от мен. Или видео, или влогове. Първия влог от много. Преди моя рожден ден. Така че ви пожелавам приятна събота неделя и ще се видим много скоро. Обичам ви много.
Aí depois de lá, piado grande e da onda de cabeça. Da onda também da comum. Esse cara putz que me engana. Engata não ocupava. E da onda da teatro. Niente pouco dessas mesmo. Analiate, sabe, desde isso não banhame. Da onda nada de teatro. É na manica, eu boto coisa porque tá. Mas uma ama, né? Ama da cada direita. Teatro grande. Olha, pode, né? Ai. É, pegar o tio da tuca. Não vou. Opa. É tuca da cá. Ah, da cá. Bom, bom. Pau. Ja. Ja. Bom, bom. Bom. Aí, opa. Vai, mo. Op. Op. Contando. Ei. Oh. Ei. Aí, pá. Vai, mo. Op. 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 Đây, ê mà này cả. Bom. É tu que é uma toque. É teada animal, né? Não é nenhum bicho. É da nenhum bicho. Não é todo. Não é da tia. Não é. Tira próximo da tia. Tá dentro de mim. Né? E da próxima parte. Não é teada animal, né? Não é nenhum bicho. Ó. Bem. Bom. Bom. Não é da pandemia. Ah, tá cá. Não. Vai. Op. Toi. Ba, velho. Tu queima. Vai. Nhẹ.
Połamiamy. Gaz. Daj. A nie to kupowałem. Ach. Секунду, не майкать. Да, могу ты на мне монету. Планами. Много базам. Сега ти го да па. Кой? Да се концентрирам. Оп, направи го, бе. Котана. Котана. Я сега, да. Котана. Тя да го мина. Не, сега си го мина, сега. Дай му. Нагоре, нагоре, дигай. Дигай нагоре. Да. Майко, кот ми. Дай майко. Оп, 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 оп. Дай нагоре. Дай не. Да, бе. Да. Убига, ма. Потім до тебе Потім до тебе Дай ну, дай. Дядо го направя. Баб. Майко. Майко, къде си? Майко мила. Майко мила. Майко мила. Да, бе, най-накрая го мина. Yes. Я. Ая. Ей. Я. Дай. No, man. Тук има ток, трябва да го минем отново и сега ще покажа най-интересното.
Może tu kada tak médium nomo, deve tak médium nomo. Amna iba tua upa, dai baktak, ima ima da bane. Tigati pukana. Atikala tiwatok. Ya. Ya. Ótima, ya. Ima. Op. Dagai. Dobe, tuami ha. Op. Ya, ya. Ya, mamuna. Ya, ya. Niye bab? Tiga bab. Hey. Hey. Una. Una. Bye. Dobe. Ya. Ya, ya. Ya, dibuka bab. Ya, dibuka bab. Ai. Ya, bottom sa. Ni. Okay. Ya, ya. Ya, bab. Ya, ya. Dobe, tu aku minta. Tu aku ni mau ada minta. Yani, se sabe que o pai é atimo do pai. Duide o pai é atimo. Ona. Senhor. Senhor, ainda nai. Naide. Aide. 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 Opa. Op. Oh, tu katia, não mudou não. Vai. Segue vamos não lá. Ótimo. Opa. Vai. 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 Ótimo. Bom. Bom. E
Đấy. Đó. Ủa. Ủa. Ay, nie. Nie ma. Dobra. Dobra. Nie. Da. Da ma kutuno. Chibuta de momina. Chiwade tionen. Tana. Vidyuta ma kuponomo. No. Mañana te dedicaré a este momo. Chiba otro momo video a criticar. Obviamente momo. Y también no con. Obviamente.